Служители в съдебната администрация, съдии, прокурори и адвокати изпълниха днес залата на Административния съд в Смолян за официалната церемония. Процедурата по избор на служител на годината е съвместна инициатива на Административен районен и окръжен съд, районна и окръжна прокуратура в областния град. Зачитаме труда на съдебните служители. Ние много добре си даваме сметка, че съдебната система в национален план е длъжник на обществото и нашата грижа, нашия стремеж е все повече да повишаваме качеството на нашите услуги, за да може съдебната система да отговаря в пълна степен на потребностите на обществото. Номинациите за служители бяха в три категории, а гласуването ставаше във всяка една от съдебните инстанции. В категорията за най-етичен служител от окръжна прокуратура приза получи Добринка Шупчева. От районна прокуратура наградените бяха Мария Иванова, Цветанка Беевска и Сийка Кузманова. От районен съд Величка Маркова, от окръжен съд Галя Хаджи Иванова и от административен съд Мария Русинова. Служителките от районния съд Величка Маркова и от районната прокуратура Мария Иванова бяха отличени и с втори приз в категорията иновативност, креативност и творчество при изпълнение на служебните задължения. В тази категория бяха наградени още Антония Маринкова от административен съд, Гергана Чалъкова от окръжен съд и Анна Костадинова от окръжна прокуратура. В третата категория за най-качествено и професионално обслужване на гражданите отново се получи дублиране на призове. За служителките Анна Костадинова и Гергана Чалъкова, както и за Сийка Кузманова от районна прокуратура. Отличие в тази категория получи още Пенка Бояджиева от районен съд и Теменушка Лимонова от административен съд. За първи път бе връчена годишна награда за юрист. В номинациите участваха адвокати, съдии, прокурори и следователи от съдебния район, а приза получи председателят на административния съд Игнат Колчев. Това много задължава. Това страшно много задължава, защото в още по-голяма степен изискваният към мен се повишават и просто ще се старая. Значи аз искам да кажа, че за мен това е не е годишна номинация, това е номинация, която би трябвало да се дава веднъж в живота. Просто тя ще ме задължава от тук нататък да бъда същия, какъвто съм бил досега. По инициатива на адвокатската колегия беше връчен и приз за юридическо дълголетие. Получи го адвокат Митю Митев.